Включваме на живо коста. Меро. Yes. Hello, Mero. Hello, greetings. Greetings. Ами да покажем да ще може пропусна. Ще снимаме какво става там. Няма да мога да сложи каза. Какво и той? Сладък картоф. Disgusting! Еди says. Moving to the drum stuff. Не, какво става? Нареждане на кофи? Ретартен. Тенджери. Добре, окей. Но добри са пари. Да, така е. Те си носят само микрофонче. Си лаптоп носи много. Hello. How are you? Tired. Already tired. Yeah. We've been up since 5 a.m. We kept to come here very early because our guitarist kept losing his job on the laptop and we kept to give him good internet. And he's been working since 9. Oh. It's a very serious situation. Yeah. Out of nowhere, it wasn't supposed to happen. It is what it is. You'll make it. Здраво! Как ги? Защо? За да е awkward. Не издържам. Има ли след лист? Има ли след лист? Има ли след лист? Има ли след лист? Да, има сет лист. 10. Всичко точно? Не точно? in a way. Искам Apple да ни спонсорират, защото имаме един лаптоп не достига да захрани всичките USB глупости и така. Трябва да ти по-малко устройство. Имаме много. Всъщност малко ще ви разкажа как протекоха чековете. Някакви проблеми с минитата, MIDI кабела, USB-та, къбове, не достига power за да захрани всички къбове. Нормално. В момента чекват половина. Нашите сръбски приятели, с които сме на концерт заедно утре в Пловдив. Те, които гледат, ще е вече минало. Почваме на другия ден, пътуваме за Пловдив. Следващото концерта беше окей. Малко технически проблеми. Надявам се днеска да няма нищо. Аз съм много гладен, така че дано да има някаква храна. Йо! What's up? Коста, събираме работите и да работи. I'm finishing some work. Така, защото си... Hello, Mero! Няма да сме опайс. Отиваме на място, където истинската атракция е да си вземеш дюнер и да го защитаваш от гларусите. Банан да ви предложа како, искате ли? Отивай в колата, бе. Нещо пусна нещо. Минава, големия кораб минава. И нататък не знаем нищо, нали? Големия кораб минава. Дали може да ви изпеем като чалга? Не. Дошли сме от Бафа. Вече навлизаме от Бафа. Бафа е тъмно. Тъмно е вече. Пристигнахме във Варна, отидохме да вземем ключа от квартирата, където ще спим. Всичко се движи с много голямо закъснение. Излезем на сцената, да, нека има мрак и гадост. Ето и неонови светлини. Идваме в бекстейджа. Еди братов ядат True Italian Pizza. Не е Италиан изобщо. Както казват в Италия, Ол на рикотер на кулю. Арбаните са готови. Тук що приключихме с чека. Нашите приятели от Сърбия. I think it's my phone, Nice t-shirt. How are you? Very nice, very nice. Long trip, yeah. Hey man, what's up? How's been the road here? Alive? Лавина се приготвят за чек. Extremely strange. Extremely strange. Yes.
Hello, You're the guys. tech guy in your band. Yes, I am the hacker. Guys, I'm hacking into the mainframe of Lavina Band. Варна Лайф Клуб някъде там. Аз излезнах за разходка, както винаги преди концерт. Вече много ми се разхожда, но хем да си разтъпчем пицата, която взе, трябва да дам пари, но за да дам пари трябва да си изтегля пари. Така че в търсене на банкомат. We're on a mission again. Първият път беше за търсене на банкомат, сега е да разваляме пари. Щото тези 50 лева. Трябва да станат най-малки парченца. Да. Търсиме ножица или нещо, което може да ги разреже на малки парчета. Може да ги разкъсаме и да станат много петолевки, ама няма да им свършат така Станат работа. криви. Да, става. Търсене на 5 лева. В търсене на 5 лева. Продължавам. Продължаваме в търсене на 5 лева. Какво е това? Истински. Истински. Маняк. Back in the club. Мърч имаме нареден, това е добре. Ready? Ready. Последната песен на Лавина и излизаме ние! Are you fucking ready? Както винаги нещо се бавят. The newest song of Deadscape. Това са най-хлебучни, това е шефка, това е парцуца. Парцуца! Айде ще се видим след малко. Когато се опитваш да си платиш паркинга, му човека е заспал. Welcome to Eddie's bedroom, where the party has only just begun. Good morning. Всички са супер заспали. We're going to the sea. Ето с какво се започва ходенето до Сърбия за концерт. Мекици и кафе. Това е друго. Какво е? Хало! Виждам те в огледалото. И аз. Тай. Hello, Меро! Хало! Добре, натоварихме багажа и къде отиваме? В Ниш? Какво ще правим там? Ами, разходка. Отиваме на концерт. На концерт, да. Отиваме на концерт, а по-скоро да едем плескавице.
Мисля, че по-скоро отиваме на Купол. Да ядем плескавица. Може и прескавица, ха. И щипци и вешалици. Може да. Какво не дават наградниците? Да се снима бандит такъв. Да му кажа. Си избере карта. Добре, вижте, ако искате да ни свалят от колата и да ни преджобят, Мое средно или ваше средно? Мое средно. да ни претърсят всичките багажници. Чакри ли? Да. Моля ви, направете глупости. Аз съм шофьора, тук ще откача от мъка, ако нещо се случи. Няма. Вижте, ще сме като ние хора изоставени там на произвол. На границите, това е безмитна зона. Те са в нищото, буквално са водят граждани на никой. Ами лошо за тях. Къде се намираме? В Ниш. Какво правиш в Ниш? Шофирам. добре. Вие Само- се возите, мисля. Нищо правим. Ами нищо. Нищо. Така, като тръгнем да създават Ниш, още не знали как се казва. Не си измислили име. И на човека, на който са му дали да мисли името на града, му звънна от телефона и някой му какво правиш? Еми нищо на работа, съм и там в Ниш. Аха. Пристигнахме в заведението в Ниш. Сламички. Да нам се наведа тук. Любимото ми колело с новинен цвят. Строят стената, ако мога така да кажа, и дискотопката. Не бе, върви с нормално, факти. Сигурно беше бил. Сигурно да, ама... Един нормален трип за концерт на Dead Cave, където никой не е нормален, когато някой почне да снима. Всеки се превръща. Еди го видя. Аз някакъв... Да, те първо ще вляза на едно място и е някакъв сеанс за полиция. Добре, че го прочете. Разбираш ли сръбски? Мисля, че е същото, ама и на латиница. Полиция. Къде сме? Сме в Еди. Аз съм Еди. Йо. Усещаш ли му моста как се движи? А? Вижда се моста? Е, с краката си, бе. Усещаш, че под тебе се мърда. Не. О, О, не, може да се може да се движи. Не го усещаш. Я помагайте, всичките. Помагайте ми, бе. На здраве. и се изплоска човек кърви. Еди, чакай да направим това с камерите. И сега е твоята камера. И сега е моята камера. И сега е твоята камера. А знаете ли какво ще стане сега? И си пусна моята камера. Ами, пусни си камерата. Аз не трябва да снимам. Ама ти трябва да правим кръг. Хоризонтално. И сега се обърни към мен. Да. Хоризонтално. Аз съм към Алекс. Алекс е към Ани. Сега, откъде почваме? Всеки да си каже камерата. Айде първа мера. И сега е моята камера. Къде е моята? Така, откъде? Намираме се в Ниш, нали така? В кого ще свирим? Това е нещо. Правим турна клуба, това са Сашо и Мера, които гледат сета снат. Някой прави човек, това е Бърча. От другата страна. Тези цвета не разбирам. Бабар. Браво! How you doing? След доза кафе, тези красиви розови чашки. Имитация сръбска на Starbucks. Адмира. Сашо и той умира. Еди яде. Да видим кое е като кетеринг. It's good? Yeah. Сега, другите почнаха. Каквото става там, става там. In this live event tonight, let's hear it from you. I want a big applause
Кипи усилена подготовка, сега ще се почака да се игра. Мога се държа водата. Малко. Како каза? Детка и преди концерт, много ентусиазирани. Како каза? Идваме към сцената. Чакаме да се освободи. Чакам бекстейджа. Ето тук са моите работи. След малко ще ги добавя. Вече сме на сцената. Чакаме да почнем. Are you ready? It's very muddy. Молец, започваме концерта. We roll. Нишки лъв и безалкохолно, много метал. Добре. Нашите гости от Лавина, хост и хости започват. Тръгваме си от Сърбия, тъжни, намера изпадна тъжно. Защото какво? Защото Нещо да кажеш. иска да си усинови Лавина. Защото много обичам Лавина! Одри. Да, намера е супер. Не е пригракнала. Просто си остави гласа на сцената, направо разцепи земята на две. Сърбите останаха безмълвни, като я чуха. Което смешно, да. Давай му песента свърши и те не реагират. Тихо сега. Това не е така, това е лъжа. Ти живееш в лъжа.